Здраво на сите, той ти правим с 20 subscriberi Special House Tour. Много сега вие сите пишал коментари, направите House Tour да ми правиш, като правиш House Tour. Защо ние House Tour, вече срамота това, какво така 20 subscriberi кажат EPS, тук че ви правим House Tour за чава. Значи тук лезете, гледате тук соба за седение, тук право лееш, името и на слика за джаба стремена. Той тепих, той слика, ой той дневна, ой кой на трапезария, не знам шо. Ой дневна, тук в хотели има за седение. Той имаш той ще тросът, имаше един тросът и Испания 70 споено. И 6-7 дека не знам. Той музика слушаш, той още на фотея за отмаране. Той тераса, що не се изпая дално. Но ти не можеш да изпаи човек, трябва врата да се тай. Той масичко модерно убър, ето и си седнеш. Звучници, он убър, саунд систем, трябва да си има такова работа. Телевизор. Егла масата той да си седете, декорации, он убър. Много модерен тепих. Кой сако върши, кой сако вино с премално свет той. Чаши чини, он ова, пауше на терасото и на гледате. Модерна работа, светеоскоп, кой сака да си гледа. Той сега хидам нам, ушина слика, той па слика, той па слики има. Там слика, той лай ти спамта. Той имате овай мириси, да се пръскаш на събай, да не смърш, той трябва телевизор да ставим. Той музика. Тук пауше на тераса с затворена радетна, той креденчето, уго, 7 салата, пара с лекички, той гардероба, моя мъжка работа, той све, наместено, патики, щикли, онова, той с женски работи, от другата страна, той право като леж е купател, който гледа купател я майци, кръпи, тушка бийно, уба, тапети, натъмна, све модерно, тук един човек и гледате, тай снима той све, гледаш филтър и пущал на кала, туш кабина с овай Rainfall Shower Head, онова, все модерно. Само тук изпадиме, доста вие не може да се замарате и ще я гледате падневно, ето и си работа и чувам. Той лезете, пазите на зида, той е май сетъп 2018 и той ки правим сетъп тур. Май гейм сетъп онова, тук има звучници големи, той с леки, трябва да се намесят и са дефолт. Два монитора, обични работи, той имам, не съм още донеседа от Amazon сетъп онова, компютър там гледате ga за бутан. Той лаптоп един, обърнах така за видеото, зидо такъв си е дефект, слика вишина трябва да се меня, принтер за да си принтам работи, сторидж да си ставам, той ще сакам, той лищата да стоят специални, той сите той е collection items онова и толкова за White House Tour, фала, защото идете да го гледате, много модерни работи, все той който ще трябва, значи ако сакате още един updated house tour, като ги ставам с лекичкине, като ги ставам вито и с леки да ги сменяме, като добием път са парт, онова, натам, и ќе направя updated път са setup за вас, ще сакате да се интересирате, сега че ви напишем на лист, че ви го покажем тук на екран. И онова, значи не може да забравяте да ставате лайк на видеото, да ставате дислайк, ако не го сакате, пишете коментари, защото трябва да го направим по-добро видеото, дали е тъмън, дали е тъмън, какво ли е поема, пишете там, ставате един subscribe, да гледате па нови видеа, нови сетъпи от други човеци, онова и ти се видим от другото видео, като ти го пуща някой, не се знае, може няма да го пущат.
Ама ти видим от тази работа. Ай, пред.